Комисар Алексиев, какво точно се е случило? Случило се това, че двама братя от едната страна, от друга страна, друго лице, което също, за което го знаеме, са имали някакъв междуличностен конфликт между тях. Спречкали се тук на булеварда. Държа да отбележа, са били пеша, без автомобил. Имало е сбиване, следствие на което единия, който е бил набит, се оттегля в посока зад мен, качва се на автомобил джип и реализира ПТП с другите двама, които в момента, в който те се качват в техния автомобил. Това е за момента ситуацията. Няма какво друго да ви кажа. Не става въпрос за някакво свързано с пътния травматизъм, с хулиганство на пътя, нещо такова. А има ли задържани? Има задържани. Участниците в самото сбиване, самия инцидент. Има и пострадали също в болнични заведения. Изясняваме все още ситуацията. За сега е това. Някаква информация за повода на инцидента, дали имате първоначално? Повода на инцидента все още го установяваме. Знаеме само, че те се познавали и са имали някакви конфликти помежду си. Какъв точно не знаем. Ние ги познаваме. Говоря, ние системата на МВР ги познаваме, но не знаем причината, поради която се е стигнало до този инцидент между тях. Откъде ги познавате? Откъде ги познавате? Лицата са неизвестни, имат предишни криминални прояви. За какво? Сега, точно няма как да ви кажа за какво. Има ли са различни? От различен род са. Изясняваме ситуацията дали има нещо общо с техните предишни провинения. Какво са наркотици, избивания? В общи линии имат и хулигански прояви, имат и други. Членове ли са на агитка? Не, не. За сега нямам информация да е свързано с някакви агитки или нещо от този род. Те си живеят в Люлин? Да, едните живеят в Люлин, за втория не мога да бъда категоричен. За едните сигурно знам двамата брати, че са тук. Срещнали се случайно или са се уговорили срещу? Нямаме все още тази информация. Знаем само, че тук на това място е станал някакъв конфликт между тях, който е междуличностен. И е станало въпросното сбиване. Само може ли да уточним? Те са двама наръгани, един в болница в тежко състояние. Колко общо са участниците в сталото? Значи участниците са 4 или 5 човека. Изясняваме още ситуацията. Трима от които са настанени в болнични заведения. Всъщност джипа, който виждаме в дъното на улицата, е този, който е ударил тези два автомобила. Точно така. Джипа, който виждате в дъното на улицата, е един от автомобилите, които са участвали в пътно-транспортното происшествие. Простете, но тези два автомобила тук са на двама от участниците, които са участвали... Единият автомобил знам, че е на двама от участниците, тъй като те са опитвали да се качат в него, когато е станало ПТП-то. А третия автомобил е случайно пострадал? Изясняваме все още нещата. Кой от тях се е прибрал скоро от Испания? Този, който е бил с скъпия автомобил или... тези в близкия до нас. Вие явно имате повече информация от мен за момента. Няма как да ви кажа такова нещо, защото аз не разполагам с тази информация. Да, но това да не е вярно. В момента е така. Тук съм на терен да изясня конкретно какво е станало, как е станало, да може да свършим работа. Извършваме в момента процесуално-следствени действия, огледи, за да може хем да свършим качествено работа. Виждате, тъмно е, хем в същото време да освободим и булеварда. А ще има ли някакви претърсвания по адреси или не се налага? На този етап нямаме нещо, което да ни кара да го направим това нещо. Прокуратурата вече ли дели при вас? Все още ги няма тук. Ние си извършваме огледа. Уведомена е. Благодаря. Благодаря ви. Няма нищо.